Влизаме. Сава, отивай ли се мотка? Жени, майки, бащи, гаджета, роднини, братя, сестри. Малко се позабавихме, извинявайте, но това, което предстои, е много трудно и тежко. Тъй като тези симпатични деца, които ви ще видите, които са ваши хора на сърцето ви, са към 80. За да има всеки възможността да покаже част от това, което може, няма да е основно това, за което тези деца се явили и ще учат тук, а някакви по-различни умения. Например, певчески, танцовални и тук там е нещо друго. Все пак сме избрали тези, които могат да танцуват, другите, които повече могат да пеят. Така че на вас си предстои една дълга вечер. Направете си просто сметка. 80 човека, по 3 минути да ги сложим, къде отидeme. Така че аз много разчитам на вашата подкрепа, да имате нужда. Вътре сме се уредили сами да се подкрепяме, но е добре и вие да им помагаме. Аз ви благодаря за вниманието. И да ви пожелаваме на добър час, да се живи и здрави и който как успее. Добър час. Не зная как и що, но знам, че отначало Елен нали са се отдал дълги и праща тя до всички веси, за дялбата да дойдат още днес. Така, момче, не ме гледай така, че тази обида ти пречи, лицето ми виждаш ли ти? Не само от смях са сълзите под моите очи. Но аз с всеки съм готов да споря. Чуй пианото слушай. Дай, пей, слушай пианото. Ако си взел от славата на някой друг, дори една частица, ако си чул от клюката и я повториш дори една секунда, ако си враг на подлия, но го послушаш един единствен път, ако си ял от залата на свой приятел, никой не може да ти отнеме обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта на хората. И никой и нищо не ще ти отнема
вярата в тях, вярата в тях, вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истина, но винаги идваш при нас. Goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. She rented by the hour. The day she died, the neighbors came to sneak her. Well, that's what comes from too much pills and liquor. But when I saw her laid out like a queen, she was the happiest corpse I ever seen. I think I fell sick. She turned to me and said, Delio, Delio, come si contiene vera, e na vera, besmera, se ti gusta la momesa.
Say, wouldn't you like to know what's going on in my mind? So let me get right to the point. I don't pop my cork for every man I see. Hey, big spender, spend a little time with me. Georgie Stiachny an der Gitarre wie immer. Vielen Dank. Thank you.